Така, хора, нека поредната част започне. Под 10 минути, нека видиме. Да е решено, ако може, без грешки. Нов изпит. Какво е В-то? Платното за движение, не е пътното платно. Платното за движение, пътната лента е АТО. Така, този знак, средства за зареждане, окей. Дайте да гледаме дали има колко верни са, да. Широчината му... Пътното превозно средство е извън габаритно, когато височината му, включително товара е 4,2 метра. Дължината му, включително товара е 12 метра. Широчината му е 2,2. Тук е такова. Май височината, как ще е високо толкова? 4,2. Мога да е дълго толкова. Нека с височината, защото там мигаща светлина означава внимание и да внимаваме. Така, с предимство. Кой е с предимство? Синя. Се намира първият подал сигнал. Не, се намира отдясно. В този сигнал на светофара на влизане в кръстовището е разрешено, освен ако водача не бъде задръстване. Добре. При тази ситуация навлизаме движение за насрещни с предимство. Влизам в участък от пътя, в който е забранено разминаването. Следва участък от пътя с двупосочно движение. Да, лявата част на пътното платно е за автомобили с насрещни. Да. Как се изменя сцеплението на автомобилите гуми с пътя при мокра настилка в сравнение с суха? При мокра се увеличава сцеплението в сравнение с суха. Добре. В тази ситуация еднопосочен автомобилът са спрени за престой. За престой и двата е спрян правилно, ако това не пречи на движението. Точно червен автомобил е спрян правилно. Да, точно така. Добре, превключване на дълги, не е по-малко от 150. Бам! Разрешено ли е водачите на колеса да се дадат успоредно едно до друго? Не. Този пътен знак задължава водачите да седят само направо след знака. Да. Давай. В тази ситуация съм задължен да пропусна синият автомобил. Неправилно, ще ме чака. В тази ситуация посоката, в която на червеният автомобил е разрешено да премине, се определя от пътния знак. Шит. Не, пътния знак трябва. Да, пътния знак. На водача... На водача е забранено да управлява пътното превозно средство, което е спряно движение и няма издадено разрешено за временно движение. Какво? На водача е забранено да управлява пътното превозно средство, което е спряно. Да. Е забранено правилно, да. При тази ситуация, преминавайки покрай спрелият на спирката трамвай, трябва да се съобразяваме с пешеходците. Тия зад нас да чакат. Този пътен знак сигнализира... за кръстовище, да. Един отговор беше добре. Моля, гледаме, моля. Тича хлапето, нещо тича. Къде си тръгнал? Сладолет ли има на промоция? Детето! Точно така, готовно за спиране заради детето. След този път 10 метра. Разрешено е влизането. Забранено. Там трябва ли да променим? Май не. Височина. Водачът, който изпреварва, е длъжен. Това е да се ури, да се убеди, да седи в непосредствена близост. Да. При тази ситуация трябва да пропусна само червеният автомобил. Не, правилно, трябва и мотоциклета. Бъд 3 пъти, така, в крайна лява лента е забранено движението на тия. Как ще постъпите при тази ситуация? Намалявам скоростта. При необходимост спирам, докато се убедя, че преминавам съседната пътна, предупреждавам. Добре. Спирането за престой е забранено. Къде е забранено? След пешеходна може, на участък на пътя с наклон може. На мост и по него не звучи, че може. В тази ситуация червеният автомобил, който завива надясно, е с предимство. Не, правилно, аз съм на пътя с предимство. При управление на автомобила под въздействие на алкохол, водачът има по-бързи реакции. Не, повишава се риск от... Да по-голямо внимание на опасност. Загуба на контрол, точно така. Когато над платното за движение е поставено пътен знак с допълнителната бела стрелка, това означава, че знакът не се отнася за пътната лента. Знакът се отнася само за тези, които след него продължават. Знакът се отнася само за пътната лента, над която е поставен. Знакът се отнася за цялата широчина на платното за движение. Не, това трябва. Решено е изправеното при тази ситуация. След 200 метра е началото. Да. Чак след 200 метра.
Към стеснен участък. И трябва да е разрешен. Не. При тази ситуация съм... Аз лично не бих. Ще си изчакам стесненото такова. При тази ситуация с предимство съм с предимство, защото се движа направо неправилно, той ни е отдясно. Не съм с предимство. Когато избраните начин може да се обозначи товар, който излиза отпред на неизделната част на превозното средство от 1 метър. През деня, да. През нощта с бяло, не. Бял светлина при движение през нощта. Светлоотразител моя. Това е бял светлина при движение през нощта, не. Че май ще заслепя. На пътища с разрешена скорост за движение по-висока от 90 км. Предупредителният светлоотразителен триъгълник се поставя на 100 метра. Ако е под, е на 30. Контролните органи временно отнемат свидетелство за управление на МПС на водач, когато водач паркира автомобила на място, където това е забранено. За когато видимо се установи, че не отговаря психологически. Да. Също че медицински дава. Не е запарено ходим винетка. Значи без винетка може. Окей. Превключваме клипа, за да мога да спидрънваме по-бързо. Миналия път най-доброто мисля, че е 9 минути, където имам. Разрешаваме. Намалявам скоростта да се движи най-вляво. Добре. В тази ситуация, на който автомобил е разрешено, на синя само. При тази ситуация с предимство е водачът на червеният автомобил. При движение в тунел, изминавам за 2 секунди с разрешена скорост, трябва да е равна. Да, правилно. Когато на въздуха автомобил е по-ниско от предписан протектор на аргумент се износва, къде се износва двата края. Ако няма отговор, двата края е средното винаги. Пониженото ниво, на която избраните течности може на това къде спирам. Да. Тегленост на повреда на МПС с допустима максимална маса на 5 тона е разрешено да се извършва с твърда връзка автомобили с специално предназначение. Само автомобили. От автомобили. С специално предназначение. Да. Само с автомобили. От. Май така, май от. Или само, Не, така трябва. На скоростен път е забранено движението на превозни средства. Да, всичко без 10. Бам! Един отговор. При навлизане на скоростен път водачът е длъжен да пропусне превозни средства, които се движат по него. Да, във всички случаи. На автомагистрала преминаването платното за насрещно движение забранено. На автомагистрала. Водач с правоспособност за управление на МПС от категория B1 има право да управлява B1 колесен трактор, мотопед, мотоциклет. Водач с правоспособност за управление на МПС от категория B1. Май трактор. Как мотопедите не са ли? Тия са категория. Какво означава това? Това означава екологичност. Решение на движението на състав от ППС, когато ремаркето е с неизправна спирачна. Не. Как няма спира? Това е предаваме. Колко секунди? Минута и 48. Пак по-добро. Как? 4 грешки. Кое? Какво? Да, намалява. Да. Как се изменя сцеплението на автомобилните гуми с пътя при мокра настилка в сравнение с суха? В сравнение с суха намалява, да. Аз си мислих сравнение с мокра. Но това е спидръна. Така стават нещата. Разрешено изпреварването. Аз лично не бих, явно да, защото има 200 метра. Да. Нека видим тук. С червена светлина при движение през деня. Да. Така е логично. Явно с бялата светлина можеше, окей. И нека видим мотопед. Мога да карам с B1. Не беше ли за това? Колесен трактор. Явно ми трябва тъката. Добре, трактор. Трамвайката. Да. Добре, хора, браво. Както виждате, поне не сме сгрешили, но толкова точки. Това е за тази част. Моля, харесайте, споделяйте, абонирайте се, палци там, камбанки, всичко. И ще продължавам тези части да ги пускам, да ви радват. Набързо с 10 минути да си погледнете, да видите, пробвайте и вие, предизвикайте себе си, дали ще можете за по 10 минути, дори за колко минимално може да речите с чавка зелена вашата листовка. Благодаря ви и до следващата част.